Постоянно се потиш, имаш лош дъх, вече не се побираш в кожата си, където и да отидеш, хората усещат колко гадно мирише тялото ти и защо се случва всичко това. Знаете ли защо? Знаете ли каква е причината? Как мога да ви помогна повече никога да не усещате тази неприятна миризма? Покрай вас и около вас искате ли да ви кажа какво може да направите за вашия лош дъх, който постоянно и непрекъснато имате в устата си? Можете това да го промените с мощната метаболитна програма на MetaPro, която ще пречисти цялото ви тяло, дъха ви и душата ви и всичко вътре във вас, всеки един орган, всяка една тъкан, всяка една клетка. И тогава вие ще бъдете като нов прероден човек. Т.е. от човека, който не може да се понася, изведнъж след 3 месеца ще станете един прекрасен нов човек, на който ще му се